Здравейте, приятели! Аз съм Христо и днес в това видео ще играем една игра. Тя се казва Селендрина The Keller. Това означава Селендрина Винезето. В тази игра трябва да съберем 8 книги и да избягаме от вратата. Мисля, че е така. Надявам се да не бъркам. И да, ако искате още такива видеа, абонирайте се канала с камбаната, за да ви известява когато кача нови видео. Така, нека да започнем с играта. Слагам слушалката, за да чувам какво става в играта. И да, нека да видим. Сега, дали ще открием книгите. Тези 8 книги. Какво? Келе 1, Келе 2, Келе 3. Келе 1, изи. Това е изхода. Трябва да намеря 8 книги, за да... Дай от тази врата ще отиваме, надявам се да намеря първо, ето, първата си книга. Само тази да не дойде от някъде. Защото много мразя джъмпскери. Много лесно се плаша. Имаше една игра, Селендрина, бабата. В смисъл не е играни, майка... Не разбирам, чакай. Нещо хлопна, но... Добре, един ключ, чакай, искам да си увелича това, бе. Така е по-добре. Какво беше това, бе? Селендрина ли видях? Какво беше това ли? Мисля, че това е детето на Селендрина. Но аз искам без него, защото това ме е страх от това дете, бе. Селендринке. Няма да си тук. Трябва ми ключ. Помните? Има ли книга тук? Сега Селендрина не се появила, това е добър плюс. What? Има кръв. Какво ще стане, ако вляза вътре? Нека да проверим. Тук вътре. Сещам си тук, бе! Тук Селендрина май ще дойде от някъде. Ако намеря ключ, чакай, искам. Няма ли карта? Добре, нямам карта. Казах ви, че ще дойде от някъде. Но не очаквах тя да е прави. Брат! Кой така реве, бе? Малко съм болен. Ще ми мине. Вратата е открътена. Бате, един ключ не съм намерил. Това не върви на добре. Сега 2 книги са намерили, друго нищо. Ето. Сега. Кажи да. Книга. Аре, как? Аз се бъркам с новата Селендрина. То трябва да се... Още една книга! Аз ще му убие. Има ли поне още една книга тук, бе? Моля се, една книга има. Добре. Доволен съм, 2 книги в една стая. Това си е добре. Обаче не знам откъде започнах. Там е изхода, но сега не знам къде. Изгубих се тотално. Май, от тук се връщам. Ето на тази врата. Аз не очаквах, че... Даже не видях кой беше вътре. Фана ме и после се телепортира някъде, отиде. Тук съм проверил, айде. Намерих, я? Добре, книга.
Бате, спри да ме стряскаш, бе! Дай направо е тук, мале сега. Добре. Сега. Тук няма. Тук. Добре, за какво да включа, бе, като... Мисля, че съм... Взел еднак него тази стая. Сега някъде хора. Деда имаше една карта. За какво ли се използва ключе така? За нищо е. Накъде бе? Накъде трябва да хода бе? Тук съм ходил, нали? Да, въобще се. Бати, карта няма, това е... Просто не знам къде ходя. И стават още колко... Бата, аз къде съм? Как ли сляза? Моля те, това да е изхода. Не. Къде се замотах, бе? Цилиндринке, къде му плаши? Сега съм бъркан. На къде трябва да хода? Това е стената, само направо. Мисля да хода само на... Ох, цилиндринка. Пате, върта се на едно място. Ето сега ударихме хикса и това е. Малко колко са... Не, чакай сега. Загледаме тук. Има някакъв изход, бе. Ето, излизаме долу, това е страхотна новина, открих пътя на къде. Брат, ние горе съседите много шумът, бе. Мале, аз си чувам как реват, децата как реват. И това ме изнервя. Тук съм... Мале, аз не очаквам тази игра да има толкова джъмпскери, бе. Пак ударихме хикса, бе. Какво е това, бе? Чакай, има тук някакъв изход. Добре, само 5 книги сме намерили, друго нищо. Трябва да има и друг коридор за някъде. Но не го намирам. Я? Моля ли го да има един друг коридор, ето го. Така, нека провериме тук. Две празни. Не. Добре, от тук се влиза. Не бе, чакай. Трябва да направим тук да ходим да видим. Да открием нови стаи, че се оплетах яко, Тая игра ще е много тегава. Тук съм проверила. Но тук мисля не съм идвал. Ще падне слушалката, бе. Тук май са... Това е изхода. Чакай, тук ще... Локет, може да ги накъде има тук? Не. Цилиндрина, къде си ги набутала тези книги? Добре, тук няма нищо, тук да видим. Ще направо да хода. Добре, ето тук. Благодаря. Чакай, какво става, бе? Ключ! Дай ми ключа. Мисля да ходя на... Не искам никакъв джъмпскер сега. Моля те. Що беше там, като нямаше книга? Тук е. Накъде те хайде тук да видим? Може па да... Не, чакай, тук съм идвал. Чакай. Дай направо да видим какво става. Още колко книги стават, бе? 2. Още 2 книги. Ако не се бъркам.
Две книги остават. Тези две книги. Го! Пак се заплетох. Не бе, какво? Пак тая глава дойде, бе. Мана ще ми глище тела. Yes! Още една. Ключ! Това беше до момента най-хубавата стая. Една книга и си върнахме мале, ти не герой. Селендрина е много ужасно си. Давахме дъното, сега трябва да запомня откъде съм дошъл. Една книга и един ключ. Така като съм проверил. Тук. Не, тук не. Не, само направо. Те не знам къде съм, бе. Искам това да изхода с чака. Сега. Yes! Ключ! Най-накрая намерих последната книга. Сега проблемът е, че трябва да намеря изхода. Цилиндрина ще ме... Не! Брат! Моля ти, искам реклама да съм... Брат, това не беше ми. Брат, прекали. Това прекали всякакви граници. Селендрина, бе. Леко съм намерил тия книги и ти ми сложи нож в гърба, бе. Брат, аз се обръщам, тя се телепортира пред мен и ма довърши. Сега търся всичко от начало. Дай предното, изи. Еба си тъпата работа, бе. Ето, брата, отлагаме първо, че се изнервих. Да, бе.
В дългите коридорите, не. Ес, бе! Ето най-накрая. Най-накрая намерих този. Трябва да повече много внимателно трябва да бъда, човек. И знам къде е изхода. Сега бегам от тая, бе. Ето го изхода, бе. Готови ли сте, хора? Сърца в чата. Ето. Какво стана, бе? Ес, бе! Бихме се селендрина, бе! Бихме селендрина, хора. И това си заслужава един лайк. И рекламата се тая. Изчакваме рекламата. Skip. Абе, къде е то Хикс, бе? Ето го. И така. Бихме селендрина. И може да има епизод 2 на селендрина, която ще е по-различна, по-нова, с карта и нещо подобно. Но за сега мисля, че добре се справям в играта. Намерих съм 8 книги. Първия път намерих 8-те книги, но селендрина ми уби някакси. И да, това ще е за този клип. Ако искате още такива видеа, абонирайте се към нас, към банката, за да ви известява когато кача ново видео. И чао! И до нови срещи!